Професор Андрю Колц ще бъде в България утре, в понеделник. Ще разкаже за мисиите, в които е участвал и които са ни помогнали да опознае повече Слънчевата система. Той е част от програмата на Ало Космос. Вече е ежегодно събитие, в което млади хора се срещат с личности и технологии, които минават отвъд атмосферата. А следващия ми събеседник напоследък се интересува повече от космоса, отколкото от българската политика. На фокуса Соломон Паси и Екатерина Латинова. И двамата са в организацията на Ало Космос. Здравейте, много ми е приятно, че сте тук. Благодарим за поканата. Здравейте. С три клика в Google видях, че Международната европейската космическа агенция вече може да наблюдава от космоса замърсяванията с пластмаса, че Илон Мъск е измислил интернет връзка, която е за такива бакпакари, хора, които с раници обикалят света, и тя се зарежда с USB. И третото какво беше, че Боинг са изстреляли двама космонавти на Международната космическа станция и не могат да си ги приберат. Това е само с три клика. В свят, в който технологиите се развиват толкова бързо, човек може ли да се ориентира реално, когато космоса е реална дестинация вече? Когато Христофор Колумб е открил Америка, никой не е подозирал как Колумбовия обмен на хора, стоки, животни, практики ще промени живота на Земята до неузнаваемост. В момента сме пред втори такъв Колумбов обмен. Това е обмена между Земята и космоса и той ще промени живота така, както нищо друго преди това не го е променяло. Бум на технологиите. Бум на технологиите, бум на комуникациите, бум на познанието, бум на науката. За вашето поколение това важно ли е? Мисля, защото така Соломон Паси и аз сме по-скоро вече от поколенията, които по-скоро ще наблюдават този процес. Моля, моля. Добре, айде, ти не. Но аз да. Да, живеем във време, което може не да го определим като еквивалент на индустриализацията от преди. Съвсем променяме начина, по който хората общуват, понеже ние разполагаме с информация, която веднага може да бъде проверима. Не може да си измисляме вече така, когато се опитваме да се сприятелиме с някой на такова ниво. А вие сте с слушалки, за да ни прегледате, защото ние имаме нужда от преглед. Или каква? Вие сте всъщност, да кажа за зрителите, вие сте учите медицина. Къде? Да, уча медицина в Шарите, също? В Берлин. Тази година защитавам и по трансплантология. И да, това са инсигниите на науката и днес изглеждат по този начин. Съвсем скоро време ще се превърна в един скафандър и ще ги отнесем на едно съвсем различно ниво. В галактически мащаби се надяваме. Утре... Какво ще трансплантираш? Мозък, предимно. Да, на тези ширини. Това е крайната цел. Това, което защитаваме, черен дроб и бъбреци, мозък е в един бъдещ план, може би доста полезно. Утре в България ще дойде този много известен космонавт, как се казваше, Алегрия, който всъщност е част от програмата ви. Какъв въпрос искате да му зададете? Той е участвал в много... Колко часа стои и колко часа е изкарал в открития космос? 67 часа е изкарал 67. В открития космос. И всъщност Андрю Колц, който преди малко показахте с това великолепно интервю, е британското участие в нашия фестивал. Американското участие от самото начало съществува с помощта на НАСА, на посолството в София, Америка за България и така нататък. Но от тази година международното участие обогатява изключителното българско научно присъствие с Италия, Германия, Унгария, която започва председателството на Европейския съюз. И забележете, че логото на Унгария, това е купчето на Рубик. Изобретението и въображението на унгарските и всички деца от преди 50 години. Защо го правите това събитие? То стана вече ежегодно. Защо? В Европа има много остър дефицит на въображение и последните избори, европейски избори, показаха това. Те и националните също го показаха. За България картината е още по-тъжна. В България, ако по изследване на ПИЗА на ОИСР-а, ако условно да кажем по скала от 12 точки, по 12 степена скала, средноевропейските деца имат въображение 9, то българските деца имат въображение 6. Което говори изключително... Това е доказано, така ли? Да, това е доказано изследване на ПИЗА. Много тъжно. И това, което нашия фестивал цели да направи... Това защо е? Така ги... По този начин ги възпитаваме, да им даваме опции? Много са причините, но една от основните
причини е опростечаването на политическия ни живот. Това е една от основните причини. И то удря върху всяка една сфера? То е върху всяка една сфера, включително върху най-младите, защото те виждат недобри екземпляри за подражание. А Катерина, вие сте на колко? На 18? Над 18. На колко години сте? В средата на 20. Вече в тая... 20. Вече живеете с тая, как се казва, жените не си казват възрастта. Да, тя е активна и в Европейската народна партия в Германия. Да, разбрах, че се занимавате с активизъм повече или политика, какво точно? И двете, понеже от първото в момента има нужда, особено на места, където много разпалено се дискутират тези теми и хората се чувстват много завладяни от това, което се случва не пред прага на родната им къща, но и се ангажират с по-глобални идеи, с по-глобални конфликти също, за жалост. А от кога започна този интерес при вас към политика, към... Вие сте части от Атлантическия клуб. Да, това се разви съвсем естествено, най-ясно изразено преди няколко години. И започнах в Германия и съм там в младежката организация на християн-демократите и в студентския им съюз. И когато човек се премести от тук в съвсем различна среда, вече той може да сравнява. И какво виждате, като сравнявате? Положението в България, ало, космос ли е или е? Какво виждате, като гледате отвън? Ние вече гледаме към съвсем различни мащаби с ало, космос. Отвън... В връзка с глобалните теми, хората се чувстват много по-ангажирани, едва ли не адресирани, чрез това, което... Или състрадателни, чрез това, което преживяват останалите. Ние защо вървим в обратния процес, като че ли тук? В смисъл, хората се чувстват все по-малко ангажирани. За нас е абстрактно. Не може да отговаряме за всички процеси, но това, което ние искаме с нашата програма Ало Космос да направим, е да възпламеним мечтите, въображението и мащабите на следващите поколения. На следващите поколения. Ние това поколение в момента, което ни управлява, не може да го променим, за съжаление, но ние това, което може да направим, е да помогнем да се възпита едно мечтателно и интелигентно и рационално, най-вече рационално поколение, което да направи голямата мечта, както преди 34 години имахме мечтата да влезем в НАТО. Кой ти вярваше, че ще влезем в НАТО преди 34 години? Кой вярваше, че ще влезем в Европейския съюз? Кой вярваше, че ще изкараме България не на три морета, а на три океана през Антарктида с Христо Пимпирев? Там има три океана. Тихия, Атлантически и Южния ледовит океан. България има там база. И по същия начин сега искаме да върнем България в космоса, където вече чухте и професор Андрю Колц какво каза. Там вече минаваме границата на въображението. И така стигаме до черните дупки, при които черни дупки физиците казват, че е хоризонта на събитията. Какво се случва от тук до черната дупка, горе-долу, може би имаме някаква представа. Нагмурнем ли се един път в черната дупка, не знаем какво се случва. И с този наш фестивал, не само заради трансплантацията на мозъци, а Елън Мъкс трансплантира и чипове вече в тия мозъци, за да ги направи малко по-мислищи, стигаме до там, че опитваме да пробием дупка във времето и в пространство. Да минем в друго измерение. Това е което физиците правят и за пореден път имаме забележително участие от ЦЕРН. Професор Леандър Литов оттам ще се включи. Това е за хора от каква до каква възраст? За всички заинтересовани. От 6 до 106. Добре, това е хубава възраст. От 6 до 106. И като говорим за въображение, специално искам да благодаря на Министерството на образованието и науката. Под техен патронаж правим тази година събитието. С много мощно... Въпреки, че им липсва на децата ни въображение. Ами Министерството прави каквото може, обаче то е едно министерство... Не знам дали прави каквото може. Аз съм с много добри впечатления от програмите, които в момента се правят, включително от STEM програмите, които се развиват. Програмите там на ученици без раница и още много други. Но имаме участие и на военните. Ако е добро времето, имаме късмет, очакваме да скачат парашутисти. Да, стискайте палци. Откъде ще скачат? Ще скачат при нас. В София Тех парка на 25-ти, вторник, т.е. други ден е събитието. Да. София Тех парк целият ден. Абсолютно... Вие скачали ли сте някога с парашут? Защото съм ви виждала на хеликоптер в активната политика. Не, редовно. С парашут не съм скачал, но съм спускал и катерил сгради и скали.
Сгради? Да. Какви сгради? Еми, на времето си спомням, че се спуснах по външната страна на хотел България в Бургас. Защо? Към 70 метра сграда. Това някаква акция ли беше? Ами, катеренето е спорт. Катеренето е спорт. А не сте го направили като част от политическа акция? Е било по-скоро... Е, те се смесват винаги нещата. Питам ви, защото на времето в активната политика вие бяхте човек, който създаваше нетрадиционни съюзи. Успяваше да намери съюзи там, където беше много трудно те да бъдат открити. И след малко ви бутам към българската политика и двамата. Първо, защото вие се интересувате от политика, а второ, защото Соломон паси с миналото, което има, няма как да не влеземе в тая тема. Мислите ли, че ще бъде преодоляно това, което в момента се случва? Като че ли отстрани изглежда, че е застрашен парламентаризма, че се изчерпват вариантите за правителство, защото вървим в една спирала, в която непрекъснато повтаряме едно и също? Ми нямат въображение, също за което ви казвам, заради да което правим. Да дойдат на Лукосмос. Освен това, можем да дадем и практически съвет как да направят правителството. Как? Поканили сме, тъй като България напоследък има бум на шампионки по шах. Български шахматистки са световни шампионки. Добре. И мъжки и женски ни шах са в отлично състояние. Правим турнир по шах в София Тех парка по време на Ало Космос. Каним деца, млади. Кой трябва да седне от едната страна и кой от другата? Най-големия... Борисов и Певски. Най-силният младеж на младежкия ни шах ще играе срещу децата. Предлагам на българския парламент да направят така, както се е правило едно време в Китай. В Китай, за да назначи императора областен управител, правил турнир по шах. И който е спечели турнира по шах, императорът казва, той мисли най-напред и най-много може да изчислява нещата, той ще стане областен управител. Това е хубав пример. А тук как го правим? Ами предлагаме им на парламента да направят турнир по шах и който спечели, отбора който спечели, да формира правителството и готово. Това би било добър вариант. Между другото, това не е шега. Това сме го предлагали в разработката на Атлантическия клуб за информираната демокрация или iDemocracy. Може да го видите, има го в YouTube един мой TEDx, една лекция TEDx в YouTube име. Доста преди 7 години я правихме, когато беше бума на популизма Брексит в Англия и избора на Тръмп в Америка. И тогава ние дадахме едно рационално, научно и техническо, технологично решение на проблемите на демокрацията. Проблемите на демокрацията са известни още от Сократ. Сократ е бил осъден на смърт, защото е посочвал дефектите на демокрацията и неговите съграждани са му казали, ти си ужасен човек, защото осъдим на смърт. Но какво казва Сократ? Сократ е казал така. Ако избирателя трябва да избира между един лекар, който ще ти предпише горчив хап, и един сладкар, който ще ти предпише баклава, ти винаги ще гласуваш за сладкаря, ще изядеш баклавата и вместо да се излекуваш с горчивия хап, ще умреш от диабет. Добре. Заради което Сократ е бил осъден. Това обяснява популизма ли? Това обяснява основният дефект на демокрацията. Избирателя, че е соленото... Избирателя лесно се литка. Избирателя лесно се литка, а политическата класа най-често краде от щастието на следващото поколение, за да си купи гласовете на сегашното поколение. Вие смятате ли тук да живеете или мислите да специализирате, да учите в чужбина и след това да взимате такива генерални решения за живота си? Гледам на нещата стъпка по стъпка, едно по едно. И където най-много мога да направя смислен принос, там бих останала. И не мисля, че трябва изобщо като млади хора да се ограничаваме в нашите представи. И едно по-мащабно мислене би помогнало на всеки да оправи собствената си градинка и в това вярвам. Как ви се струва в момента ситуацията в България, свързана с тая криза, която виждаме за шести пореден път? В България нещата са комплексни. И не сме само ние българите, които си задаваме въпроса на къде върви всичко това, но и всеки, който се интересува и отвън. И според мен трябва да продължим да вярваме в това, че ние ще се справим. И както в развитието и на живота на един зрял човек, когато погледне назад е имало различни фази, това ще е една фаза, която ние трябва да надраснем и с която после ще се гордеем, че и това ще преодолеем. Но въпросът е как? Въпросът винаги е как? Вие имате ли? За важността на космоса... Да, обърнахте си към космоса. За важността на космоса трябва да цитирам следното развитие в НАТО. До преди няколко години НАТО защищаваше три области. Въздух, вода и суша.
Така. Напоследък вече областите станаха 5. Към тези трите се добавят космос и кибер. Това е една област, в която ще се пренесе отбраната на човечеството, но за съжаление като начало няма да бъде отбрана на всички нас колективно, а пак ще бъде отбрана на едни срещу други. Отбрана на добрите срещу лошите. Има един много хубав филм, казва се Don't Look Up, не гледай нагоре, той е някаква такава сатира, но на финала на разговор мога да кажа само, че е хубаво да поглеждаме и нагоре. Понякога отговорите са там, така че много ви благодаря. Успех на това много хубаво събитие. И ние благодарим. Вторник, 25-ти, и понеже тръгваме към космическо пътешествие, само искам да покажа и книгата на Максим Минчев, който беше един от големите учители по земните пътешествия. И ваш приятел близък, да. Книгата му за Африка, която току-що излезе от печат, издателство Фабер, Велико Търново. Благодаря. Благодаря ви. И да доведете...